зрители, Българи, ново предаване, нова беседа. Студиони Тон. Преди това ви молим за абониране на канала в YouTube. Барелефните изображения в гробниците и в подземните тунели в Египет имат характерна особеност. Когато египетския каменоделец завърши изсичането на барелефа, той го огражда с жлеб широк колкото едно длето. Целта е да се оконтрасти изображението при играещата светлина на факлите. Същата техника е приложена след изсичането на мадърския конник. Дали този, който го е изсякал, после не е построил пирамидите в Египет? Говори се, че може да поставим контурите на съзвездията върху мадърския конник, както следва. Козирог върху коня, лъв върху барса, малко куче върху кучето. Чаша в ръката на конника и орел върху рамото му. Ако върнем времето назад и видим на кое време съответства такова разположение на звездите, ще се получи невероятната дата 11 000 години преди новата ера. Или преди потопа на Ной. На въпроса с колко човека е дошъл Спарух, отговаря роват или валът на Спарух, който огражда каменния град на Кана. И до сега са запазени очертанията на две трети от рова, има го в кадастралния план на картите. Валът загражда 23,6 квадратни километра. По това време Константинопол е на 13, а Париж под 1 квадратен километр. За какъв конен отряд става въпрос? За какъв номадски народ, който строи с камъни? Май Плиска е строена за около 800 до 1 милион души, които при бедствие да се приберат зад него. Българите са носители на синархичното управление не само на света, но и единната съподчинена структура пророк-жрец-цар. Такова е било управлението на социалните структури от 7200 години до 3100 години преди новата ера. Епохата, в която вселенските и слънчеви божества, чрез съподчинената структура, са управлявали човеците. Тогава е имало кастово деление, но не е имало робство. Водещо е било мъжкото начало. Мажоритарният принцип и символите му са били. Белият гълъб и бялото знаме. Затова българите никога не са преживявали рубовладелчески строй. Българин не е народност или племен на принадлежност. Българин е ниво на духовност и на еволюирането на разумния земен човек в духа. На територията на България, според някои оценки, живеят в момента около 20% българи. Докато има негри българи, има китайци-българи. Всички цивилизационни импулси са дошли от българите. Да споменем ли Лаотза от рода Боян, ами нашите братя Толтеките, ами Зороастър, който преди да създаде учението си и даде авестата, е обучаван в българския град Аркаим. Правят се опити създаването на древния град Аркаим да се приписва на друг народ. Всичко това е наивно и несериозно, тъй като не може да се обясни как без историческа и цивилизационна приемственост на сред полето, в кавички, възниква град, чието особености и до днес са загадка за официалната наука. А за българите, изповядващи тангризма, този град е естествено средище на знаещите. Говори се, че на въпроса кой е той и откъде идва, зададен му в катедралата Свети Петър през есента на 862 година, Константин е отговорил – аз съм внук на Адам. И тогава 35 кардинали са паднали по очи на земята. А папата е станал от трона си и е коленичил. Почест отдадена на велик посветен. А това означава, че българите не водят началото си от Ной, а са били на земята много-много преди библейския потоп и ерата на сътворението им. 5504 преди Рождество Христово. Това е реалното историческо време. Нека да видим какво име му е дал папата на Константин. На древния свещен език санскрит или ватан – Ки означава зная, познавам, разбирам. Ри означава слизане на духа в материята. Ил означава Бог на силата, който е Ишвара Иисус Цар. Или даденото име не е гръцкото Кирил, а Кириил с две ита. Човек видял и знаещ величието и слизането на Бога в материята. Така нещата си идват на разбираемите места. Българската експедиция откри двойник на мадърския конник в северен Афганистан. Едно от големите открития е, че конникът се нарича Мадара. В Афганистан имало и местности Шумен и Варна. Учените са записали легенди за героя Ходжа Българ. Над 800 думи с еднакво звучение и значение са открити в български и фарси езици. Фарси е официалният език на Иран. Българският фолклор и народна музика имат голямо сходство с местните обичаи и ритмики в Иран. И до днес там на красивите жени се казва, че са хубави като българки. Още преди 20 години наши учени предоставят фото си на изсечения в скалите ездач. Те дават и точните координати на местонахождението му 2500 мили надморска височина в планините на областта Шамарк. Конникът е масивен и внушителен. За съжаление, обезглавен по политически причини. Мадара безспорно произхожда от преди ислямския период, а той е антично български. Прототипи на мадърския конник могат да се намерят на много места из земята на Иран. В Афганистан и до ден днешен се носят легенди за героя на име Ходжо Болгар. Той има български происход и сведенията за него са, че се е занимавал с ритуални практики, подобно на тези, известни за Боян Мага. Ходжо Болгар е разпространявал тази богомилска вяра, учения и ритуали сред мусулманите в Афганистан. В много от произведенията на класическата иранска литература в периода 8-15 век има споменавания за българите под името Българ. Всичко това и много още можете да научите в следващите епизоди на Студио Нитон. Аз съм Иван Тренев. Не забравяйте да се абонирате за Канала на студио Нитон и благодарим за вашата подкрепа. До нови срещи!